Аз продължавам с опитите си за лайв. Да видя какво се случва. Дали днес ще имаме тази успеваемост. С моят любим микрофон. Нека някой, който ме вижда и ме чува. Дали не? А, готово. Нека някой, който... Супер. Добре, днес микрофонът работи. Пожелавам ви една много успешна седмица. Така, динамиката се усеща. Има раздвижване, всички хора около мен, приятели, познати. Вчера празника премина, както обикновено, всички празнувахме, забавлявахме се, поздравихме се, най-близките и не чак толкова, малко по-далечни. Лили, благодаря ти. Бях малко посърнала вчера, след като чух за така един много неприятен инцидент в България, но не бих искала да го коментирам, тъй като просто съм безмълвна всичкото това нещо, което се случва. Но по този повод вчера лайфа, за който тръгнах да... който го заснех и всъщност се оказа, че не се е чувал, просто защото микрофона не се е включил, си казах, че може би точно вчера не е трябвало да се случва този лайф и да ви го споделям, но днес искам отново да го споделя с вас, защото всъщност темата беше много интересна. И не бих искала да ви лишавам от тази тема, тъй като може да бъде на някой от полза. И тя гласи следното. Всеки може. Какво имам в предвид с това? Всеки може. Всеки може, примерно, да ползва нещо, което да му ползва точно в този момент, да се чувства сигурен в неговата комфортна зона, да не желая да го пусне и това нещо да е като една спасителна жилетка за него или като един, окей, мога да си го представим като един бастун, с който се придържаш в дадени ситуации. Представете си, излизате навън и така тази спасителна жилетка или този бастун, който си го ползвате в дадени ситуации, мога да си го интерпретирате през вашата гледна точка. През това, кое е нещото, което ви е супер комфортно, коя е вашата зона всъщност, която така много комфортно си се чувствате, но има нещо, което искате да промените и да направите, но то така до такава степен ви изкарва извън зоната ви на комфорт, че не искате да пуснете онова, което е спасителния пояс, спасителния отряд. Представете си, излизайки навън, всеки ви гледа, вие сте с този бастун. И си казва, о, да, ето, ние ще дойдем, ще ти помогнем, добре ли си, искаш ли тук да седнеш, нали, всички са много отворени към теб. Това искам само да подчертая, че го пресъздавам, нали, просто се опитате да си го пресъздадете през вашата гледна точка, през вашата призма, не е в реалност, нали, никой тук не е стигнал до този момент, но... Примерно, дадено нещо, искате да го направите, да направите една крачка, която да е без този бастун или без тази спасителна жилетка. Само се опитайте да си го представите как ще се случи. И тук идва този момент, в който неотдавна прочетах тази история с един господин, който казваше, в момента в който оставих резервния вариант. Това е нещо, което така силно ме поддържаше, нали, като бастун. В момента, в който го оставих, излязах навън и буквално се чувствах, изправяйки се пред моя голям страх или пред нещо, което супер много ме предизвиква да изляза извън зоната ми на комфорт. Се чувствах се едно някой ме е блъснала кола, буквално. И аз отново понечих да се върна към вече познатото, към вече старото и не исках да си тръгвам, да го пускам. В следващия момент обаче отвътре ме дързае нещо, което аз искам да променя това нещо, но не мога да го направя. Идва момент, точно когато си казваш, не мога да пусна бастуна или не мога да оставя спасителната жилетка, за която съм се закърпил толкова усилено. Толкова умело. Точно сега е момента да пуснете този бастун или тази спасителна жилетка. Да?
точно когато най-малко си готов, точно тогава е момента да предприемаш дадена крачка към нещото, което толкова много го жадуваш да го направиш. Затова тръгнах днес с днешното заглавие «Всеки може». И не е тук момента да ви убеждавам в нещо или да ви давам много примери. Тук е момента просто да си направите вие равносметка и да погледнете от вашата гледна точка, кое наистина е възможно точно в този момент. И доста често ми се случва, когато дадени хора ми казват: да, но това всъщност е реалността. И реалността е много по-силна от вярата. Не бих казала, че е точно така. Аз, разбира се, през опита, през хората, с които се срещам, всъщност виждам, че десетките истории, хората, които сядат пред мен, зад мен, до мен на интервюта в Coaching Крил, и това са хора, които минават през много опитности, през много други техни клиенти, които споделят техния опит и виждат всъщност техния успех, виждам всичкото това нещо в тяхната история, че е възможно и че наистина се случват нещата. Така че реалността не е по-силна от вярата. Това е моята теория. И всъщност, виждайки на този етап, към днешна дата, цялата тази ситуация, която е около нас, с криза, с вируси и така нататък, виждаме промяната в правилата на света. И ние променяме нашите правила. Ние сме тези, които държим в своите ръце нашите карти. Ние сме отговорни за всичко това нещо, дали да го предприемем и дали наистина си даваме възможността да направим следващата крачка. Още по-красива и още по-успешна. Така че невъзможното не е за цял живот. Невъзможното е просто временно затруднение. И аз вярвам в това нещо. Пазете се, споделите любов и вярвам, че света ще стане и става все по-добър. Благодаря ви, че днес ме гледахте. Малко така съм развълнувана, но вярвам, че това нещо ще ви даде едно хубаво начало на седмицата. Безкрайно много ви благодаря, че ме гледахте. В Coaching Крил ще откриете специалисти-експерти, с които можете да споделите няколко минути всеки ден, които хора ще отделят специално за вас техните знания, техните умения, за да можете да предприемете наистина точно тази крачка, за която днес ви казах и ви споделих. Всеки може да го направи. И няма невъзможни неща, или всичко е възможно. Благодаря ви, че гледахте. До скоро, до утре следобед. Отново с мен. Чао!